Какво става, хора, васката в UK? Затваряме джоновете, само гледайте модерна работа. Всичко е затворено. Продължаваме. Пак сме в Лондон. И днеска времето е супер. Отиваме в Боляри. Даката и той е правил някакво влогче, сега ще го качи. Мога да му гледате канала. Абонирайте се, вие вече сте 18 мои последователи. Много ви уважавам за това. Сега ще се включа, като отидем там, ще ви покажа менюто, ще ви покажа всичко. След малко. Пак се включвам за малко, само да ви кажа, за жалост, Митака го няма. Което е много ме боли, като Митака го няма, защото знаете, той е звездата на канала, освен мен. Няма, дигнаха се. Даже на клипчето хората го видяха. Тук сме, ето, тебе, тук си. Аз съм от скучни. То от скучните, тук как са се наредили тия с моторчета, да гледай какво става. Ще карат храна. Хич не ги харесвам тия. Все едно са паркинг, гледай какво става там. Добре. Само това да ви кажа, че Митака го няма. И е много кофти, като Митака го няма, защото вие няма на какво се смеете, като Митака го няма. Пак съм аз. Няма, да, и тук вътре ще седнем. Тук настаняваме се. Това е мястото. Съм си в България и също едно не съм заминавал, разбирате ли. Сега като дойдат, като вземем менюта, ще ви покажа. Само вижте за какво става въпрос. Чакайте да ги оставим. Парка с Баско 111. Цезар, гръцка, зеле с моркови, всякакви салатки има тук. Всяко. Ние веднага се насочваме към пилешки дропчета. И сега ще видим какво друго ще си поръчам, ще ви кажа. Така, ти какво ще едеш? Не знам. Сега ще преценя. Аз калории имам. Да, ти внимаваш с калориите, обаче виж, мога да ти предложа пилешки дропчета, разбира се. Ванески ти? Аз знаеш какво ще ям? Какво ще едеш? Овчарска. Овчарска. Да. И? Я ще хапне една овчарска, между другото. Една овчарска. Дропчета, сърца. Колко това бе, лайф ли ще правиш? Не е лайф, това е за YouTube, за канала. Аз съм българ. Да не изтрий го! Няма бе, ти нямате, спокойно. Да не чуят сега тук, че... Няма, никой не те чува, те хората не го гледат. Имам 18 последователи. 18. Какво качваш? 18 е повече. Всичко. Вижте сега, нека момчето да продължава да се развива. Дайте да му се смеем. Ама абсолютно. Пожелаваме му Абсолютно. само успех. Пожелахме ми успех. Така. Кое му е нелепото? Постоянно. Боже, хората луди пари правят. Тиктоци, миктоци. За какво говорим?